връщаше на злото със зло, а винаги биваше благ, винаги благославяше всички, кой каквото щеше да прави и живееше по-монашески много скромно, много тихо, почти незабележимо. Отец Максима Патриарха Български и митрополита Софийски, да настани душата. Ако волно или не волно, не съгрешил нещо, Бог да му прости и да го въведе в Царство Небесно.